Almoço aqui, o catar as terças pela prianha uma faca, outra suchu, pokashim, tá через подняльняма, и отмазай, лека ночь. Чао. Маме гледайте. И това поздрав за петата скоро. За пинчерите. И Ангел ми праща много поздрави. Той го няма сега отиде да серия. Май тапа на шега. Тази вечер спане няма и ще ви покажем какво правим. Ангел как се изпекава на печо в устата. Това беше от нас за лека нощ. Здраво на всички. Върнах се и аз от туалетната. И какво правите ви? Тук гледам ми телефони. Гледам ми си телефони. Ето. Дядо бе. Ей, гледай така. И от мен един поздрав. Да ви огър. Не съм ли пак изпираме и си правим нещо тук. Някой каже нещо на хората. Какво да се каже, да се живи здраве, обичам добрия смисъл, копенен за здраве. Ама кажи да ме последват в Инстаграм. Али TikTok няма. Последвайте го от TikTok. От TikTok Ама не си гледаш там. Офи сега. Шудри. Последвайте го в Инстаграм. Последвайте и мене от TikTok, в Инстаграм. Бати. Айде мога да пака бати. Пълете. Чао. Чао. Удобно.